Сръбският крал Александър I е убит. На няколко метра от пристанището в Марсилия. Срещу входа на градската борса. И пред очите на целия кортеж и засилена охрана. И пред очите на всички французи, излезли в центъра на града, за да посрещнат краля на първото му официално посещение в чужбина. Макар и с друга фамилия, атентаторът на века е роднина на Славчо Велков, един от съвременните антитерористи и изследователи на тероризма. 12-13 октомври баща ми отива да купи вестник на своя баща, на моя дядо, и от вестника, от снимка да публикувана във вестника, виждат, че техният роднина Величко Димитров Керин, станал известен на света под имената Владо Черноземски и Петър Келемен, е извършил покушението срещу сръбския крал Александър I Караджорджевич в Марсилия. Югославският крал не избира Марсилия случайно. След Първата световна война новообразуваната балканска страна става съюзник на Франция. Затова следва втори изстрел в ръката на външния министър на Франция Луи Барто. Малко по-късно той умира от инфекция. Освен него, в колата на официалния гост е и ветеранът от войната генерал Жорж. Той също е убит с 4 куршума. Стотици граждани следват автомобила до сградата на префектурата и се опитват да помогнат на краля. Неуспешно. С два саблени удара охраната сваля на земята непознатия атентатор. Първата реакция, когато виждат снимката на Петър Келемен, разбира се, никой тогава не знае, че това е Владо Черноземски, е била на изненада, на почуда, и всички са, които са го познавали, казали, това е нашия Величко. Макар и повален на земята, Владо Черноземски продължава да стреля. Убива един от охранителите. Заради хаоса, цялата полиция стреля на посоки и ранява петима граждани. Централният площад в Марсилия е потопен в кръв. Тези кадри, случайно заснети от един оператор на почивка в Марсилия, остават в световната история. Малко по-късно копие от тях е закупено от Адолф Хитлер за обучение на охраната му. Цялата преса в Европа обсъжда атентата в Марсилия, който може да сложи начало на нова война. В България след преврата на 19 май 1934 година правителството на Кимон Георгиев забранява ВМРО и се стреми към сближаване с Югославия. До всичките ни министри достига официално съобщение, че след наложената за разпознаване ексхумация на трупа, на ръката на убиеца е забелязана татуировка с надпис ВМРО. Всички се надяват убиеца да не е българин. Малко по-късно вече, след 16 октомври, когато пръстовите отпечатъци на Владо Черноземски са изпратени от Марсилия за разпознаване тук, и предвид на това, че той е бил регистриран в българската полиция от няколкото задържания във връзка с присъдите от предишни покушения, лично министъра на вътрешните работи тогава, Владимир Начев, признава да извършителят е българин. В края на 20-те години на миналия век, когато ВМРО има доста междуусобни войни, Владо Черноземски извършва два политически атентата в България. За убийството на комунистическия лидер Димо Хаджидимов той получава смъртна присъда. Успява да избяга. Арестуван е отново след покушението на бившия член на задграничното правителство на ВМРО Наум Томалевски. Този път е осъден до живот, но изчезва за втори път. От време на време семейството му получава картички. Но конспирацията продължава до 1932 година, когато Владо Черноземски е амнистиран не от кого да е, а лично от цар Борис III. Аз не ви казал, че между него и царя има близост, но аз с очите си съм виждал снимка на цар Борис от 1925 година с ловна карабина и ловно куче. На гърба на тази снимка пише
на доброто момче Владо и има подпис и датата и годината. А известно е, че царя е бил известен ловец, много запален, пристрастен. Известно е, че той е ловувал в ловни райони, които са били организационна територия на ВМРО. Известно е и отношението му към Сърбия. Може да се каже, че причината за подобни отношения е била чисто политическа. Изследванията през годините показват, че югославският крал Александър е мишена за ВМРО доста преди атентата. Мотивите на организацията са засиления натиск върху българите в Македония след Балканската война. Още скачването си на престола, кралят се заклева в Скопие, че с цялата мощ на държавния апарат, само за 10 години ще направи българите прави сърби, т.е. истински сърби. Само две седмици преди официалното си посещение в Марсилия, крал Александър е на посещение в България. Но ВМРО не планира атентат на наша територия. Всичките ни политици много добре разбират, че след сключения Балкански пакт между Югославия, Гърция, Турция и Румъния, един такъв акт може да доведе до окупация на България. Цар Борис е казал на Симеон Радев, кажи на онези кръгове да ни стрелят в моя дом. Тук не. И така и става. Цар Борис разбира, че Балканския пакт вече е пакт. И не може срещу всички, както е правил неговия баща, един срещу всички. Това не е възможно. И затова цар Борис III е подал ръка на своя враг от войните, крал Александър, но цар Борис е един бележи дипломат. Дни след атентата в Марсилия, френската полиция установява, че убийството на краля е било неизбежно. Атентаторите са били разделени на две групи. Ако не успее тази в Марсилия, атентатът ще се извърши от другата в Париж. Този, който е следвало да извърши покушението, хърватинът Мило Крал, се оплашил. Това е доказано от протоколите на неговите разпити. Той е заловен след това в марсилската полиция. И тогава ролята е поема Владо Черноземски, взема приготвения букет, който е служил като камуфлаж на оръжието. Той е отрепетирал предварително и на френски, и на сръбски. Той е знаел така в достатъчна степен какво да каже. Живе у краля, да живее краля и вив люра, за да може да се промъкне през кордона. И всъщност много чисто, много бързо, умело извършва това, което е било замислено. Част от участниците в групите са осъдени до живот. Делото се гледа при изключителни мерки за сигурност. Във Франция даже очакват опит за отвличане на арестуваните атентатори. Междувременно в българската преса излиза версията, че Черноземски не е извършител на атентат. Този атентат има успех и той предрича края на кралска Югославия. Тъй като има един мит, вече с няколко куршума, как крал Александър пошепнал на един от министрите: пазете ни Югославия, тъй един мит. Югославия след него вече започва да се разпада. 70 години по-късно френската преса все още продължава да разследва кой е поръчител на атентата в Марсилия и как Владо Черноземски е получил маршрута на крал Александър. В унгарската пуста, в един чифлик, който е принадлежал на високо поставен унгарски политик, се е провеждала подготовка, вероятно огнева и тактическа, за изпълнение на покушението в Марсилия. Дълбоката конспирация, както и случайно заснетите кадри, са едни от основните причини атентатът в Марсилия винаги да се сравнява с убийството на американския президент Кенеди. Първо, че и в двата случая мишените са VIP персони. Това са държавни глави. Второ, и двете убийства са извършени в автомобил. На трето място и двете са извършени с огнестрелно оръжие. Присъствието на многобройно. Но веднага бързам да кажа разликата, че в едното, това е основната разлика, има саможертва. Има човек, който е знаел, че ще загине и го излъчва, докато
убийца на Кенеди до ден днешен не е установен. Аз мога да кажа да, Владо Черноземски е терорист. По отношение на технологията на тероризма, той е перфектен терорист. Но не мога да го сравня с други терористи, които убиват мирни граждани. След малко в BTV документите ще видите. Български терорист е погребан три пъти във Франция.